комисията, междуведомствената комисия между Министерство на финансите и Министерство на регионалното развитие открива 2.5 милиарда незаконни строежи в прегледа на строежите. От тези пари всъщност трябва да бъдат платени през увеличението на бюджета, който беше поискано от Министерство на регионалното развитие. Това е новината на деня. Очевидно е, че Кирил Петков и Продължаваме лъжата следват съветите на Гьобелс. А именно, че една лъжа, изречена 100 пъти, ще стане истина. Тя казва да се приемат законодателни промени, за да се направят тези строежи търпими. В него няма подписи. Той все още е проект. И разбирайки за тази пресконференция, премиерът и финансовия министър панически изпратиха SMS-и на членовете на групата да ходят да го подписват сега между 2.5 и 3, защото те вече са се усъпли. Бившия замминистър на регионалното развитие, ваш стар познайник от това студио, той беше служебен замминистър в екипа на архитект Комитова, архитект Иван Шишков. Добър вечер. Поканила съм ви специално, архитект Шишков, защото много пъти сме говорили за загадъчното изчезване на милиарди в строежи на магистрали, пътища и свлачища, така че то да изглежда законно, а всъщност е или незаконно, или полузаконно. Вашият екип спря един куп такива договори. Включително си навлече омразата на пътищарите, така наречените. Протести. Не пожела да изплаща суми по проклетите вече прословути инхаус процедури. Сега съм ви... Наистина ви моля да разгадаете природата на ето този сблъсък, който ни мъчи няколко дни. И заради който всъщност Слави Трифонов си изтегли министрите от правителството. За какво става дума? Какви са тия милиони и милиарди, които се търкалят по трасето? И Кирил Петков говори, че те са факт, а пък Гроздан Караджов казва, че това е лъжа. Първо, обяснете. Истината е, че ние в това студио сме говорили няколко пъти на тази тема. Това, което откри екипа на служебния кабинет и на регионалното министерство, наистина, за съжаление, днеска към днескашна дата се установи, че не е било предизборна кампания, не е било просто опит да бъде очернен ГЕРБ, а просто си бяха истински разкрития, които към днескашна дата... Тази комисия, за която говори премиера Петков, към днескашна дата очевидно е финализирана. Припомнете, защо беше Ще го припомня и на вас, и на зрителите. Това, което ние тогава установихме, те бяха няколко проблема, които установихме. Едното беше Хемус, едното беше свлачищата, едното беше текущи основни ремонти. Много нашироко сме запознавали абсолютно всички медии с това. Умишлено правихме дълги пресконференции. И истината, все пак след нашия труд, беше, че в предизборното споразумение на всички партии, 4 партии, всичко беше заложено, че ще трябва да се започне по нов път и по нов ред. Това, което днеска се случва, моето мнение е, че трябваше да се случи до март месец. Тоест до март месец регионалното министерство трябваше да установи кои ремонти са текущи и кои ремонти са основни ремонти. А то е важно, студио, защото разликата в цените... В това студио и в други медии съм го казвал многократно. Ще го повторя отново. Всичките строежи, ремонти на пътища, които се оказват, че са основни ремонти, освен, че единичната им цена е много по-ниска, те представляват незаконен строеж, за който държавата на практика няма кой да носи гаранции за този строеж. Тоест държавата няма гаранции за него. И това... затова те са написани като така, текущи. И след всичко това, което все пак го говорихме много пъти, нали, в служебния кабинет, днеска това намира отражение в доклада. Само че днеска са конкретизирани фактите и обстоятелствата. Оказва се, поне по думите, това, което слушам на всички медии, е, че 79% от
строежите, които, от ремонтите, които са направени, представляват основен ремонт. Означава един огромно количество възложен от държавата ремонти, които представляват незаконни строежи. Е, кой трябва да установи този факт, т.е. като конкретно количество, ако не регионалния министър и дирекция на Национален строителен контрол? Нали знаете, че един от първите хора, които беше сменен след служебния кабинет, когато дойде новото ръководство на Министерството на регионалното развитие, Беше Влади Калинов. Ние с него сме работили изключително в тази посока. И в когато човек, който се е запознал, който е работил, който наистина работи изключително силно в тази посока, бъде заменен. Аз не казвам, че колежката, която е назначиха като шеф на ДНСК, има лоши качества, но в края на краищата изведнъж се загуби тая приемственост. А тази приемственост, след като се загуби, какво се оказа? Оказа се на практика, че минаха 6 месеца и накрая, забележете, не е регионалното министерство прави самостоятелна комисия, а прави междуведомствена комисия. Ма то беше направено по искане на регионалното министерство, защото... Ама защо толкова късно? Ма и второ, те първо поискаха... Първо се платиха парите, т.е. 50%, които поискаха, сега какво ще се окаже? На тези фирми, които днес уличаваме отново в манипулации. Това е големия проблем. Но аз си спомням, че Гроздан Караджов, който гостува и в това студио преди седмици, даже повече вече, той тръгна с добри намерения, че ще помоли парламента, ще постави пред парламента въпроса парламента да се ангажира с редовността или не на подобни плащания на фирми за подозрени или уличени от вашия служебен екип в, така да се каже, в присвояване или незаконно придобиване на нашите пари. Какво се случи междувременно? Ще ви кажа какво е моето мнение по въпроса. Как трябваше да се излезе от тази ситуация? Трябваше по най-бързия начин Министерството на регионалното развитие в рамките на около 2 месеца да направи този анализ, кои ремонти са основни и кои са текущи. Това беше първото, което трябваше да го направи. Не знам. И всичкото отгоре. Това трябва да го направи. Прехвърли го на парламента и на междуведомството. Трябва да направи регионалното министерство. Защото регионалното министерство е това, в което има капацитет като хора, занимаващи се с строителство. Там е и ДНСК, там са всичките институции. Тоест, институциите, които са свързани с регионалното министерство, трябваше да дадат техническата част на нещата. И когато излезеше този проблем, който излиза днеска, че огромна част представляват основни ремонти, те на практика, тези основни ремонти, за тях няма договори, защото договорите са за текущи ремонти. И тогава той трябваше да се обърне към парламента. А той първо се обърна към парламента и то се обърна 4 месеца 5 по-късно и то се обърна тогава, когато имаше протести на строителните фирми и когато парламента реши да плати 50% от тези пари, които ние не искахме да платим. Не искахме да платим заради това, не защото сме срещу строителните фирми, а защото не можем да платим нещо, което не знаем какво плащаме. Добре, но сега, когато премиера Петков говори за такива драстични ценообразования и то по тия така, договори за текущи ремонти, които се представят за това са изпълнени основни ремонти под прикритието на текущи ремонти. Ако сме точни. А реално ли е такова за драстично увеличаване на цени, завишаване на индекса на оскъпяването, за което Гроздан Караджов днес твърди, че това е фантазия? Спомнете ли си в това студио? Аз ви казах, че нашата най-елементарна аритметика беше, че оскъпяването беше 2,6 пъти. Много добре. Направихме пресконференция, запознахме всички, ние сме говорили с вас. И оказва се, че това, което ние сметнахме съвсем грубо, се оказа съвсем вярно. Добре, но това защо е господин Караджов твърди, че това е лъжа, след като его доклада, нямахме време да го изчетем, той е голям и пише окончателен доклад и в него се съдържат тия данни. Аз лично наистина съм учуден. Очуден съм от факта, че беше изключително елементарно в определени срокове и време да се случи всичко това нещо. Нямаше никакъв проблем. Ами, нали знаете,
че фактически скандала започна не с днескашния доклад, скандала започна с писмото на господин Караджов. То това е взрив, деца казва. И от това писмо... Писмото на господин Караджов с писмо... искането за 3,9 милиарда, нали така? Да. Над отпуснатия така. Бюджет на нищо, министерство регионално. Нищо лошо няма, че регионалният министър иска пари за да строи. Има лошо, че регионалният министър иска да строи, без да има готовност да строи. Какво имам в предвид? Регионалният министър иска 1 милиард почти да изплати договорите, старите задължения от 2020-2021 година. Това, което говорим сега. Оказва се, че след като не е направена проверката, кое е основен и кое е текущ ремонт, кое е по договора, кое не е по договора и кое колко струва. Кое е незаконно строителство? Кое да. Е законно строителство? 1 милиард. Той ги иска. Да. Но те може да, не се, да се окажат, че не са толкова. Може да се окажат, че са повече, по-малко. Те няма да се окажат, че са повече. Но човек трябва да, когато иска и ни пари, трябва да ги иска и да са конкретни. Тоест, ние сме установили тази проверка. На базата на тази проверка ние предлагаме тези пари. Да, да, аз доколкото разбирам, сега пари трябва по някакъв начин да се връщат, защото има страхотно завишаване на цени и манипулация в дефиницията. Да, от днеска ситуацията става още по-сериозна. Има предвидено за тази година на същите фирми, по старите договори, които ние прекратихме, очевидно тези договори са анексирани и са продължени за тази година, 1,4 милиарда. Вие прекратихте договорите? Ние прекратихме договорите до края на май месец, т.е. до края на май беше срока за прекратяването на договорите, като имаше фиксирани дати май и юни. Господин Караджов го каза няколко пъти по телевизията. Т.е. фактологията, която той е казал, която ние сме намерили, включително и коментара юридически за ситуацията, ние не сме се разминавали по никакъв начин. Въпросът обаче е, че за всичко сме били в... дето се казва абсолютно, мислили сме по един начин, и юридически, и като фактология, и като всичко, обаче изведнъж резултатите станаха различни. И ето сега какво се получава. Тези тоест фирми, на онези фирми, на същите, които избраните фирми. По онези договори. По онези договори. Да, да. За това които твърдяхме, договори. Че са авансово предплатени за неизвършена работа, или за незаконно строителство. Или... Сега... Това са договори за текущи основни ремонти, които договори ние ги прекратихме. Идеята беше следната. Идеята беше от началото на годината да се подготвят конкурси, да се направят нови конкурси и на фирмите се сключат нови договори по съвсем нов ред. Тоест, но за ясно, господин Караджов основни... каза тук в това студио, че ще се обявят нови конкурси, че ще участват дори това, което, такива което по-малки чул... фирми. Така, това, о... което съм чул от медиите е, че конкурсите са обявени май месец. Т.е. прекалено късно. Естествено, че е прекалено късно. И за това, по този повод, ще им раздадем на тези фирми, по стария ред, 1,4 милиарда. Продължавам нататък. Искани да, са 35, като говорим за незаконно строителство. Магистрала Хемус, лот 4 и 5. Незаконно строителство. Колко парички 35, иска господин Караджов? 35 милиона са искани, защото има готовност да започне строителството на този лот, на тези лота. Това, което ние направихме като служебен кабинет, почти завършихме процедурата за отчуждаване. Там има влезли в сила ПУП-ове, там наистина евентуално може от началото на година започва да се строи. Ама там бяха раздадени за двата лота съвсем грубо около 150 милиона. Що ще им се дадат още 35? Нямам представа. Има ли обосновка? Пише... Не. А освен всичко останало, освен всичко останало, че се иска 35 милиона, за да може да почне да се строи, той да може да издаде разрешение за строеж, защото министър на регионалното развитие издава разрешение за строеж за националните обекти, за да може да се случи това нещо, трябва да се узакони или да се намери начин да бъдат обявени за търпими всички незаконни строежи, извършени от държавата в този период. Ма това означава промяна в закона за устройство точно на територия. Така. Когато нашия екип си тръгна, аз лично с Иван Демерджиев бяхме подготвили текст за обявяване търпими за всички незаконни строежи, извършени на държавата. Т.е. незаконните строежи на ГЕРБ да го обявим за търпими, за да не ги премахваме. Днеска, както виждате, на базата на това, което излезе като информация за основните и текущи ремонти, към магистрала Хемус от 4-ти и 5-ти лот ще добавиме огромно количество пътища, които имат спешната необходимост да бъде
да бъде гласуван това изменение в закон за устройство на територията. Кой парламент ще го гласува? Ами аз ви казвам, че тогава, когато си тръгнахме от Министерството, защото аз съм имал възможността да го казвам, пак ще го кажа, ние предадохме в изключително приятелска среда, аз съм им дал абсолютно цялата документация за всичко, за да може, както се казва, от летящ старт да продължат промяната. Включително беше даден и този текст от закон. Добре, но обяснете ми, архитект Шишков, ако не бъде приета подобна поправка в закона за устройство на територията, да, която да обяви за търпими строежи, които в момента се намират в състояние на незаконни строежи, да, това означава, вече, че те трябва да бъдат премахнати. Точно така. А не да се искат пари за тях. И за това много ясно го оставих и казах, че това е първото нещо, което трябва Министерството на регионалното развитие да предложи в парламента. Изключително важно. Към днешна дата то е още по-важно. Между другото обаче, това, което много ме смутило, че аз съм чул в едно интервю господин Караджов да казва, че е предложил януари месец да бъдат премахнато на законно строителство на 4-ти и 5-ти лот на Хемус. Това, ако е верно, означава, че искаше да даде на ГЕРБ изключителното така възможността да каже, ние строим, те се барят. Нали разбирате, да, но сега иска повече пари, тъкмо за 4-ти и 5-ти лот. Не знам. Тук има много голямо противоречие. Наистина не знам. Аз също не разбирам. Ние така всички се объркахме, аз затова ви извиках, за да ни обясните какви са тия 3 милиарда и 900 милиона. Част от тях са за обекти, които се строят наистина. Тоест, сумата от 3 милиарда и 900 не е тази сума, която цялата е смущаваща. Но голямото си количество сумата е смущаваща. Имаме искане за автомагистрала Русе-Велико Търново, 63 милиона. Автомагистрала Русе-Велико Търново не може да започне да се строи до края на годината. Тоест, това е съвсем авансово искане. Пиши си го авансово. То си го пиши в писмото. Автомагистрала Русе-Велико Търново е изключително важна за нашата държава. Знаете колко проблеми има с катастрофи по този път. А защо не може да почне? Не може, защото там е в процедура в момента подробния устройствен план. Той тепърво има да се одобрява и да се отчуждава. Много е хубаво, ако до края на годината се завършат процедурите и да кажем на началото на следващата година започва да се строи. Но това е нищо на зелено. Лош. Искаме пари на зелено. Да. Така се оказва. Укрепване на свлачища. 57 милиона. Тук сега искам да малко пауза. Вие бях първото участие на Виолета Комитова, да, въобще като служебен министър в медиите, да, беше в това студио, когато вие бяхте започнали да разгадавате загадката с влачища. Да, ние, това Жоро, беше, колега, това беше имаме първото, нали, първото ни разкритие. Ние започнахме от там. Първо разкритие, да, което звучеше на първо време също така шокиращо. Да, ето, и сега в сравнение с всичко останало, което намерихме, то това вече то може изглежда като бележка под линия. Както се казва, започнахме да го забравяме. Но ето, аз искам да припомним Комитова какво каза в това студио и на излизане ми пошепна, както сме я подкарали, могат и да ме отрепат. Това колегата не може да открие видеото. Ето, така се случва. Така че това писмо. Но, така или иначе, тогава аз ще кажа какво имаше в това студио. Да. Тя каза, че са дадени 82 милиона за укрепване на свлачища и срутища, от които укрепени са само 3. Точно така. И останалите пари са с неизвестна посока. Да. Дадени на фирми, които не са си свършили тая работа. Така, и за да си свършат работата, тъй като огромната част от тези свлачища излизат извън обхвата на пътя, което означава, че трябва да има подробни устройствени планове в тези части и отчуждаване. Едно и също нещо. Ами при положение, че няма одобрени подробни устройствени планове към днешна дата, няма как да бъдат отчуждени и няма как до края на годината да бъдат укрепени. Освен всичко, новите 57 милиона, които иска господин Караджов. Освен това, договорите на всички фирми изтичаха в края на миналата година. Даже и не знам какво се е случило с договорите. Те бяха инхаус процедури и бяха автомагистрали пак замесени. Оттам започна всичко. Предприятието автомагистрали. Оттам започна всичко. Там се научихме да гледаме числа, защото аз лично такива големи числа като милиони не бях виждал в живота си. После започна да гледам милиарди.
Нали? Това е целият проблем. А пак казвам, не е нищо лошо няма, че регионалният министър иска да инвестира. Това е много хубаво. Нали, да се строят пътища. Ама когато нямаш правната готовност да започнеш да ги строиш, нямаш що да искаш пари. Първо и второ, обяснете ми, аз така и не можах да разбера, защо инхаус процедурите, които бяха уличени, разказани, преразказани на публиката, да, като средство за извличане и авансово предплащане на милиони, милиарди, продължават да се разплащат договори. Проблема е, че никой не взе решение какво ще се прави с включените договори по инхаус процедурите. Ма нали те трябваше да бъдат дадени на съд? Вие сте го казвали това нещо. Съда трябва да се произнесе по тях. Но такова нещо няма. Проблема беше в друго. Проблема е, едната страна е кой е нарушил закона. Това, което казвате. Другата страна обаче е, че се строят в момента както магистрала Хемус от първи до трети лот, така и пътя, скоростния път Ботевград-Видин. Те се строят в Ботевград Видин в едната си част, не изцяло, се строят също с инхаус процедурите. И те се строят. Никой не е спрял строителството. Но наистина Министерството на регионалното развитие трябваше според мене да бъде инициатор, за да бъде решен този правен въпрос. Този правен въпрос не е решен и до ден днешен. Той каза, Гроздан Караджов, че е написал писмо до вътрешния министър. Мисля, че това не е достатъчно. И до вътрешния министър става въпрос да напишеш писмо, да гонат тези, които си извършили законно нарушение. Но въпросът е как ще продължи да функционира държавата. Защото всичко това, което беше намерено, всичко това трябваше по някакъв начин да бъде категорично спряно, да бъде спряно абсолютно с правни аргументи, и да бъде продължено по нов начин. Нищо не се случи. 6 месеца в това министерство нищо не се случи. Знаете ли това писмо на кого ми прилича? На коалиционен партньор на ГЕРБ, а не на коалиционен партньор на Продължаване на промяната. Това писмо ми прилича на такова. Тоест... Защото такива писма по този начин, с тази мотивация, имаше съм ги виждал. Съм ги виждал, но в предишното управление. Това е проблема. Проблемът е, че от начина на мисленето, то няма промяна в начина на мисленето. Няма промяна, очевидно, и в големите играчи в строителните фирми. Това... Така изглежда. Те, големите играчи, продължават да им бъдат възлагани, да им бъдат заплащани по стария ред. То, те, големите играчи, те си там. Никой не ги притеснява. Да, така е. Тоест, никой не ги притеснява правно. Значи, човек, ако иска да промени системата, променя системата и въпросът приключва. Те може част от тях пак да останат. Защото, вижте, те са строителни фирми и те нямат никакво друга възможност, освен да инвеститорите да им държавата. Те нямат друга възможност. Основното е държавата, обаче държавата им поставени условия. Каквито условия постави държавата, тези условия ще строят. Значи всичко зависи от държавата. Междувременно онзи ден Бойко Рашков извади следващата зашеметяваща информация, че освен, че милиони предплатени авансово са били теглени с турби и чанти от известна банка, сега се оказа, че милиони са били инвестирани вместо в строителство, за което са теглени, в луксозни имоти. Да, имаше и в София имоти, което не ме очудва. Не, че има в София. Което означава, че има някакъв режим на търпимост не по ЗУТ, не по закона за устройство на територията, а по закона на омертата. Аз така го виждам. По принцип съм сигурен, че тези, всичко, което строят в София, най-вероятно има закон. Друг е въпросът, нали, дали са получили бързо решение на строеж, дали са получили бавно, това няма особено значение. Въпросът е, че със сигурност те най-вероятно строят законно и строят законни сгради в София. В същото това писмо на господин Караджов с удивление, да, може би аз не разбирам, затова искам вие да ми помогнете, да, разбрах, че се искат 328 милиона а по обществена поръчка за строеж на тунела под Шипка, да, спечелена от фирми с доболка познати имена. Хидрострой, пътно строителство, свързани с Великожелев, с Делян Пеевски по един или друг начин. Аз разгадайте, не искам да коментирам фирмите с кой кого е свързан, защото наистина не знам.
В тези месеци, в тези месеци, в които бяхме в Министерството, не съм си направил труда под никаква форма да влизам в тая проблематика по този начин. Защото боли? Не. Както виждате, всичко, което извадихме, го започнахме ние. Така че нас не е притесняло. Даже още по-лесно. Когато започваш да говориш без да знаеш на кого ще на практика ще интересът ще му бъде нарушен, на практика е по-лесно. Добре, и освен това е по-честно. Защото ако започнеш да се съобразяваш тези или онези, няма да говорим за тези или за онези, ние говорим с фактите. Фактите са такива, каквито са. Добре, намирате за разумно, че финансовият министър Асен Василев и премиера Кирил Петков с право са отказали допълнително да влязат тия милиарди в вече съществуващи определени... За част от тях. За част от тях. Ние направихме много точен анализ. Да, ама нали 2 милиарда и 200 милиона вече са гласувани като бюджет. Аз много ясно ви казах, тези фактически обекти, по които не би трябвало да се финансират в рамките на тази година, ги изборихме всички. А защо? Всеки може да направи една аритметика на парите. Те не въпрос са малко, въпросът е, че не разбирам точно мотивацията на господин Караджов. Защото изглежда, че играе старата игра, пък се представя на играч на промяната. Аз го познавам от 20 години и за мен това е шокиращо. Това е лично признание. Аз съм работил 3-4 дена с него, докато дойдоха новите заместник министри. Според мен той е изключително интелигентен човек. Това, в което влезе, не знам защо се случи наистина. Аз днес търсих неговата пиарка. Искам господин Караджов тук да дойде и също да обясни. Извън квалификациите, кой лъжец, кой фантазиор, Гьобелс и не знам какво си. Защо този сюжет раздруса коалицията? Тъкмо този сюжет. При положение, че сега дано колегата Налбантов пък намери едно друго видео на Тошко Йорданов от юни миналата година, в което отново гостува служебния министър Комитова. Докато почне видеото, ако може да кажа... Ми загубило се това видео. Ми то просто последите на изгубеното време. Ето така се нарича. Там Тошко Йорданов се кълне, че с тези корупционни практики на ГЕРБ, цитирам го почти дословно, разкрити отгоре на всичко, изключително популярно от архитект Комитова, механизмите за оскъпяване, за изтичане на милиарди. Той каза, тези корупционни практики на ГЕРБ приключваме. Аз, доколкото си спомням, интервюто беше съвсем самото начало, когато бяха излезли проблемите с Златищата. Мисля, че бяха спомням си го много добре. На фона на това, което... Аз също съм гледал интервюто. На фона на това, което съм гледал, беше наистина изключително изненадващо поведението в момента. Тоест, все едно никой не се е борил по никакъв начин да променят нещата. Искам много ясно да кажа обаче, имам чувство, че никой не обърна внимание на това, което сме говорили и което аз и в разговори с господин Караджов, тръгвайки се му казал. Много важно беше да се узаконят незаконните, т.е. да се обявят за търпими всички тези незаконни строежи. Аз съм го казал многократно, че с основните ремонти тези строежи ще се набъбнат изключително много. Днеска се случи точно това. Не искам да си правя реклама. Но това нещо, което го коментирахме и говорихме, то беше от трима архитекти. Архитект Комитов, аз и Влади Калинов. Ние разбираме от тази материя. И в това нямаше никаква политическа нотка. Ние бяхме наистина притеснени и искахме да помогнем държавата тръгне по друг друга ред. Посока, това да, сега всичко това придоби беше изключително политически. И когато на време не свършиш определени неща, не промениш закона на време, не направиш на време определени констатации, за да може да ги остойностиш и да започнеш по нов ред, се случи това, което се случи. На практика, 6-те месеца бях абсолютно пропилени, говоря като работа в регионалното министерство, не говоря за другите сектори и държава. В тази посока бяха пропилени. Защото накрая Министерството на финансите, аз бях изключително чуден, че Министерството на финансите ще участва в комисия, която трябва да установи кои строежи са незаконни. Добре, сега задавам въпроса.
След като има това напрежение между господин Караджов и между премиера на държавата и след като шефа на ДНСК е на подчинение на регионалния министър, а решението днеска беше да ДНСК да констатира кои строежи как са изпълнени. Е, какво ще се случи? И аз ви питам. Не знам. Какво ще се случи? Наистина не знам. Освен, че ще се случи опит за бутане на правителството. Защото това, това, което наистина имаше всичките, тия масови незаконни строежи, които ги имаха, всичките масови незаконни строежи, които ги имаха, те са плод на това, че шефа на ДНСК е подчинен на министър на регионалното развитие и благоустройството. Това е проблем. Добре, аз няма да ви карам да правите политически така заключения или определения, но допускате ли, че има истина в твърдението, че господин Караджов е брокер на играчи, други, и че е принуден да направи всичкото това? Това изключително се таражираше в пространството, в медийното пространство. Аз не се няма да направя коментар. Мога да добавя още нещичко, така, последно, в цялата тази история, че в този прословут Делта Хил ли беше, където живее там. Да, кръга. Затворения комплекс Делта Хил, където живее господин... Хубаво е да... Все по-прословутия господин Орлин, да, Алексиев. Само че аз ще добавя още едно име. Председателът на групата на ГЕРБ по общинския съвет, бивша, доскоро беше, дългогодишна и изключително близък човек на Йорданка Фандъкова, доколкото знам, живее там също. Тоест, ние говорим за София, говорим, че в София моделът е същия. Живеят и не други искам, свързани с регионалното министерство. Не искам да бъда лош пророк, но след една година, когато моделът ГЕРБ в София му се случи това, което се случи на моделът ГЕРБ в регионалното министерство, това ще се повтори. Това ще се повтори. Аз съм го казал в това студио и пак ще го повторя, за да си го припомнят и зрителите, и да си го припомнете и вие, макар че съм сигурен, че вие си го спомнете. Ремонтите в София са подобни на ремонтите в държавата. И за това е ремонт на ремонта на ремонт. Точно така. И за това си позволих да кажа това име, защото според мене всичко върви по един и същи начин. Старата схема на нов глас. Точно така. Да. Архитект Иван Шишков. Малина Едрева се казва все пак, нали, за да... Малина Едрева, да, е дамата, която живее в Делта Хил. Така знам, че живее там. Проверете го, журналистите. Да, проверете това вече го, но наистина, е говорено, но, наистина, се знае. Но наистина е интересен. Дори се знае нейния прякор. Орлина Едрева. Поради близостта и с митичния Орлин Алексиев. Значи днеска научих и аз нещо допълнително. Да, крайно време, разбира се, тези митологии да бъдат осветени и играчите да бъдат показани, за да можем да знаем кога ще пием пак студена вода. Нали така? Аз лично съм оптимист. Добре. Чудесно. Този оптимизъм е като поговорката всяко зло за добро. Типична българска такава. Архитект Иван Шишков, зам-служебен министър на регионалното развитие, с опит да разгадаем причините, поради които заради допълнителни искания за милиарди е на път да падне правителството на Кирил Петков. Продължаваме нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Разкази за фюрерчета и за гешевчета по трънливия антикорупционен път. Ще се превърне ли идеята за нова КПКОМПИ в сигнал за ново парламентарно мнозинство? И къде са подводните камъни в новите идеи за този важен орган? В студиото влиза опитният адвокат Атанас Черногорски, бивш член на антикорупционната комисия, зачената под името Кушлев. Слави и първият му ешелон. Къде и кога се появиха червените линии? Гостува един от бунтарите в Има такъв народ, депутатът от 47-то народно събрание Георги Георгиев. Георгиев открито заговори за връзките между леговището на шоумена в Левски Ге и планинските сараи, известни като кръга Делта Хил. Има ли далечен замисъл в създадената коалиционна криза или просто става дума за порциите във властта? Тема с продължение. След стряскащите разкрития за прикрит инцидент в АЕЦ Козлодуй, с лицата си застават доскорошните служители на централата – Стояна Начков и Бисер Митков.
Двамата свидетелстват за опасните практики и за симптомите на безстопанственост в атомната електроцентрала. Ще ги чуе ли някой от адресатите, до които сигнализират по хоризонталата и по вертикалата? Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.